Здравейте! Днес е Богоявление, 6 януари. Искам да ви пожелая да бъдете здрави и много щастливи. Аз съм на работа и ще ви взема с мен, като ще видите малко повече за традициите на този празник и какво правим ние в Кюстендил. Празникът тук ще започна с литийно шествие от храм Успение Богородично до река Банщица при Железния мост, след което ще бъде хвърлен Богоявленския кръст. Това, което мога да издам е, че тази година в ритуала се включиха 10 души. Но кой се оказа най-бърз и какво сподели след хващането на кръста, ще видите в следващите минути. Приятно гледане! Започваме деня с нещо сладко. Майка ми е направила домашни фунийки. Колко сте? 2, 4, 6. Ще се чете и Светото Евангелие според Светия апостол и евангелист Марк. Нека да бъде честит днешният празник, кръщението на Господ Иисус Христос в водите на река Йордан, празникът на Богоявлението, празник на Божията милост и любов към всички нас, човеците. Дигни. Ей, не тук, не тук. Готови ли сте, колеги? Да. Да ни кажеш първо как се казваш? Красимир Матеев. Повтори. Красимир Матеев. Каква е емоцията с хващането на Богоявленския кръст? Ами студена е доста, щастлив съм и да сме живи и здрави всички. За първи път участваш в ритуала? Не, за втори. За втора година. На кой ще го желаеш да се занимаваш? На 22 фризьор съм. Праснар по-скоро. Кюстендил ли работиш? Не, в София. Кой ще пожелаеш на кюстендилци на този клуб? Всички да сме живи и здрави. Всичко друго ще го има. Супер. Благодарим. Благодарим ти много. Успехи на тебе. Успехи.